Здравейте! След дни наред със слънчево и необичайно топло за януари време, днес максималните температури ще се понижат с повече от 10 градуса. Ще вали и дъжд, а в следващите дни вече и сняг. Значителни валежи се очакват в понеделник, когато и границата между дъжд и сняг в западната половина от страната ще се спусне до около 700 метра над морска височина. Температурите тази сутрин обаче все още са почти без промяна, между 1 и 8 градуса, но максималните съществено ще се понижат в сравнение с вчера, особено в Северна България, където ще бъдат между 4 и 7 градуса. В крайните югозападни райони, сега ще видим и максималните температури, ще са между 11 и 12 градуса. Времето ще е ветровито и облачно. В Югоизточна България ще има и валежи от дъжд. И в планините ще бъде облачно, но и мъгливо, с превалявания предимно от сняг. Ще духа умерен югоизточен по най-високите върхове на Рила и Пирин и югозападен вятър. Температурите и в планините съществено ще се понижат и максималните в курортите ще са около и малко над нулата. Такава е прогнозата за времето. Хубав ден и от мен!